Здравейте, твичери! Днес ще ви покажа нещо много интересно, което смятам да направя. За сега е само проект, ще видим как ще го конструираме. Тоест да превърнем дрона в фишинг дрон, така че да може да ловим риба с него. За целта, какво е необходимо, ще ви покажа след малко. Първият път, когато направих видео за дрона, отдолу в коментарите един човек писа, че е потопил неговия дрон на панчарело. Поинтересувах се как е станало, защото това по принципно е най-глупавата покупка, която може да направи човек за техника, защото още с първия полет може да катастрофира дрон за 1000, 2000, 3000, 5000, което не е много окей. Примерно, ако си вземете един DSLR фотоапарат някакъв готин, може да си го ползвате деца вика 10-20 години. Докато това нещо, взимахте го от магазина, правите първия полет, удряте го в жици, удря го радио сигнал или го потапяте във водоема и тотал, финито. Ето за какво ви говоря. Ей го на дрона, сега ще видим как ще го превърнем в фишинг дрон това нещо, така че да не потъне. Та за човек, който каза, че е потопил дрон си на панчарело, как го е направил? Това, което е направил той, просто го е пуснал да лети много ниско, много ниско над водата. Примерно, представете си, това е водното равнище. Дрон лети е толкова ниско над водата. И вие губите визуална представа или по-точно той леко се накланя, защото сензорите му се объркват. Има сензори, има два сензора отдолу, има странични сензори, има отпред и отзад също има сензори. Това, което там, където няма сензори, е ето тук отгоре. Тук отгоре няма сензори. Пичове, и сега ще ви покажа какво става, като няма сензори и като младете да си дойде вкъщи сам, защото има такава опция. Първото нещо, което трябва да направи, а ако вие не знаете, и се случва точно ето това. Той тръгва рязко и вижте видеото какво се случва. Как това му беше първата катастрофа на този моя дрон. И още по-смешното е, че падна, като снимах в каналите, канала беше примерно 2,20 висока стена, отгоре ограда, той падна на алеята, където минават хора, нито хората ме виждат, просто хората минават, виждат една лъскава играчка и защо не си я вземат. При което аз се опитах да се набера, обаче супер много ми се хлъзгаха кецовете, опитах се да се набера на оградата, не успях, първия път не успях, втория път не успях, явно съм излезнал от форма зимата и просто не можах да хвана и да се набера достатъчно силно, чак на петия път такъв си дал зор и успях да прехвърля оградата, да издрапам по цимента и да си взема дрона. Това му беше примерно 10-я полет. И не беше фатален, само малко се надраскаха перките, но имам резервно, това не е проблем. Та сега да видим как може да тунинговаме дрона. Ето, това представлява самия дрон. DJI нямат приставка, с която да можеш да си приземиш дрона във вода, така че потърсих братята китайци. И сега ще направим анбоксинг на това, което са ми донесли китайците. Ето този пакет пристигна от Китай. Сега ще видим какво се държа вътре. Правим един анбоксинг. Ето виждате, 2 стереопорчета. Ето тия две джаджи, които са за стереопорчетата. И това нещо, което се прикрепя към дрона. Виждате го. Тук има и още някакви джаджи, които точно не знам за какво са. Просто за допълнителни приставки, ако искате да качите камера на дрона или нещо такова. Ето това беше също в пакет. Може да направите ето така. Просто да сложите една допълнителна камера. Примерно едно GoPro може да сложи отдолу на дрона, ето по този начин. Но целта ни не е да сложим GoPro в момента, а да сложим някакъв вид такъм. Сега ще видим как да пригодим точно дрона да стане въдица. И разбира се, му направим лек тест, ще изчакаме малко да се затопли времето. И ако искате, пишете в коментарите, нали, дали наистина искате да хвана риба да се опитам да хвана риба с дрона. Отиваме в работилницата да го тестваме. Ай! Първото нещо, което правим е ето с тази джаджа. Тя се монтира ето тук. Виждате, докато не щракне. И вече по извивките на дрона няма как да се освободи. Нито надолу, нито нагоре. И се държи доста силно.
Единственият минус на китайската техника, както винаги има минус, са улеите. Вижте, ето ги тези неща, които ако се вкарат тук, виждате, си минават свободно, което никак не е окей. Като за начало, ето това се вкарва, ето тук. Общо взето. Ето така. Монтирате го някъде, така че да е по средата. След като направите това с едното, също го повтаряте и с другото. Горе-долу трябва да са и двете на една и съща позиция, за да има някакъв баланс. При кацането, това на теория. Сега ще видим на практика как се получават нещата. И това, което ви казах за тука, може да ги залепите с каникулит, за да не излетят. Аз за момента, защото търся да съм максимално компактен като ходя за риба, и ще си ги нося така. Изрязал съм някакви пластинки отдолу от картонче, при което залепва доста плътно, може да видите, едва се мърда. И вече няма хънмун, както преди малко. Ето какво представлява точно. Виждате го. Цялото нещо. И би трябвало да стои ето така във водата и да държи дрона. Дали ще се получи, не мога да ви кажа. Така, след като направим тази конструкция, слагаме дрона. Подготвяме дрона за изстрелване. Както винаги, китайците са се изложили. Пробвахме се да сложим дрона във водата. И съответно тези тежести изобщо не го държаха, а потъваше или с предницата, или с задницата. Даже леко намокрихме гимбала. Сега ще пробвам само да видим дали ще се получи това, с което съм вързал тук с тръвта над гьола, да видим как ще стане. Но на това не може да се разчита, ще му правим тунинг. Тук колегата каза, че може да се сложи пак от този същия материал, но квадратно, така че да може да, като падне, наистина да се задържи и да не се мокри отдолу, както се мокри сега. Сега отиваме да му правим тест. Сега ще го дигнем, да пробваме дали с примамката ще стане, да го дигнем над водата и да пуснем примамката. Първо ще го пробвам на плитко, после на малко по-дълбоко. Ето я кордата, там някъде при мамката, сега излитам. Тук може да я видите, 5-6 метра. И сега ще ходим да го топнем. Да може да не дапа. Придаваме му страхотна игра. Да не ме удари някой супер случайно тук в парка, че ще стане бе за тях. Ще повлече дрона. Глед как бух. Тя е екстра, е така малко под водата. Да, не става. Само държи за ходи. Става. Набавно, хоп. За неудобни места. Тестът е успешен, като изключим това, че дрона потъва сам. И трябва да му сложим подложка. Трябва да го тунинговаме и отиваме за риболов. Напишете долу в коментарите какви риби искате да хвана с него, какви хищници да търся. А в следващия клип вече ще е тунинговано долу, така че ако падне във водата, да не може да потъне, както се случи сега, понеже купихме тия неща от братята китайци. Аре, пичове, не забравяйте да се абонирате, само да го приземим.
Не забравяйте да се абонирате за канала и да напишете в коментарите каква риба искате да хванем с него. Ай, чао!